Бео белисимо, подресенто, шмаркантно. В Италия ме учиха да чукам елегантно. Бео белисимо, шмарканто, подресенто. Преди 2 години изпуших едно Нинтендо. В главата ми въртят се само ученички. В час по български чета на срички. Тройки, четворки, петици и шестици. Чуя ли звънеца, отивам за мекици. Направо откачам, жегата е жестока. Мисля за басейни, пък у нас крак ми тропа. Не мога да издържам на това напрежение. Намирам с пищови за всеки изпит решение. Всяко междучасие коридори обикалям. Все едно съм дошъл килограми да свалям. По физическо обичам да бягам 6 метра. С цигара в уста и на слушалки слушам Петра. 3 години чакам да взема парички, обаче ги дават на пълните шестички. В горещия следобед прибирам се у нас. Не ме търси сутрин преди втория час. Звънеца за влизане, аз съм още от дома. Грях е да се става толкова рано сутринта. От снощи още ме боли главата. В час не мога да фокусирам.